Здравейте! Ще ви прочета откъси от книгата на Харалам Попов «Изтезаван заради вярата си», която намерих в интернет, старателно преписана от българин, който иска да запознае народа ни със страшната истина за 13-годишните мъчения и изтезания заради вярата в Бога на един Божий служител. И случилото се не е някъде в древността, а е само няколко десетилетия назад във времето. Периода, за който става дума, е 1948 година, 1961 година, а мястото на действие – България. Слугите на Сатана, измъчвали хора като Харалам Попов, е много вероятно и днес да са живи, и ако не се покаят за греховете си, душите им ще отидат на вечни мъки и страдания, а поколенията им ще носят дълбоките белези на стореното от тези хора, докато не се отрекат от наследствената си обремененост и не сключат мир с Бога. Изтезаван заради вярата си е името на книгата, издадена в България от Дохи Прес и разпространена на 13 езика и в тираж от 1 милион и 200 хиляди броя. Начало. В 4 часа сутринта на 24 юли 1948 година на вратата внезапно се позвани, след това пак и пак. Бяха 3 непознати, 2 цивилни и 1 униформен. Дошли сме за обиск, каза водачът. Избутаме и нахълте в спящата къща. За 3 часа те преровиха всички книги, легла, скринове и чекмеджета. Когато около 7 часа слънцето се показа, ми наредиха да отида с тях за малка справка. Тогава не знаех, че тази малка справка ще продължи 13 безкрайни години в мъчения и затвор. Докато ме изтласкваха, дъщеричката ми Рода се събуди и избухна в сълзи. Тялото й се тресеше от ридания. Отвеждат, татко! Отвеждат, татко! Викаше непрекъснато. Сълзите тихо пълнеха очите ми, докато целувах Руд и Рода на раздяла със съзнанието, че може и никога повече да не ги видя. В участъка ме претърсиха и заключиха в килия. Във ъгъла стоеше старо, спукано гърне, което служеше за тоалетна. То преливаше и вонеше ужасно. В 8 часа вечерта ме заведаха в един мебелиран кабинет, където ме представиха на един млад човек. Той ме попита: знаеш ли разликата между полиция и милиция? Казах му, че не се занимавам с милиционерски работи, а той се ядоса и закрещя. До полунощ стоях с лице към стената и той повтаряше през 5-10 минути същия въпрос. Знаеш ли разликата между милиция и полиция? Около полунощ вече той ми каза: работата на полицията е да пази интересите на богатите капиталисти, а работата на милицията е да пази интересите на честните работници. Изведоха ме навън, където в черна кола ме чакаха 2 униформени. Потеглихме и само след няколко минути спряхме пред голяма бяла сграда. Това беше дирекцията на Държавна сигурност, страшната тайна милиция. Много от най-добрите мъже в страната, влезли в нея, не излизаха живи. Дори се носеше слух, че е имало собствено подземно гробище, където се отървавали от жертвите си. За българите Държавна сигурност означаваше изтезаване, страдания и смърт. Над вратата на една килия беше надписан цитат от божествена комедия от Данте: «О, вие, що прекрачите този праг, надежда всяка оставете». Колко точно беше! Говореше се, че минувачите оттам дочували писъци изпод паважа, идващи от лабиринта на подземните килии. После разбрах, че това е вярно. Когато човек се изправи пред смъртта, той проверява себе си и се замисля за отношението си към Бога. Бях се примирил, че земният ми живот скоро ще свърши и не след дълго ще бъда с Господа. За мен беше очевидно, че бях доведен тук, за да умра. През изминалата седмица бях изгубил всичко най-скъпо на този свят — жена си и семейството си, църквата, дома, но усещах до себе си Бог, когато влязох в Държавна сигурност. През 1944 година в отечеството ни пристигна на кон черна заплаха — опасността от комунизма. Комунистите бавно набираха сили, докато страната ни лежеше смазана под бутуша на Червената армия. За 3 години различните партии бяха забранени, водачите им хвърлени в затвора и комунистическата партия завзе цялата власт. Започнаха слухове, които клеветяха водещите пастори в страната
И това беше първия знак, че е дошъл и нашият ред. Много пастори бяха отстранени и на тяхно място дойдоха хора, готови да бъдат марионетки в ръцете на комунистите и да бъдат на амвона пълен абсурд. Започна яростна клеветническа кампания. Обвиняваха ни в шпионаж, оръдие на империализма. Така накратко се стигна до килиите на Държавна сигурност. Първата реакция на човек, когато се срещне със страданието, е да си помисли, че е прекалено тежко, за да се понесе. Страданието беше и огънят, през който трябваше да преминат нашите църкви, за да изгорят сеното и стърнищата и да остане да блести чистото злато. Ще съборят църковната сграда, но ще остане истинската живата църква, тялото Христово, страдащата църква. Сутринта на 2 август ме изкараха от килията и ме въведаха в комфортен кабинет. За голяма изненада там беше млад човек, когото познавах. Казваше се Вело Чанков. Зарадвах се, знае го от дете. Но колко се беше променил. По-късно научих, че той е човекът организирал процеса срещу евангелските пастори. Разбрах какво може да направи властта от човека. Когато не са на власт, комунистите са тихи и кротки и склонни към сътрудничество, но когато се доберат до властта, се разкрива истинската им същност. Затворите бяха пълни с хора, които са смятали, че комунистите са просто друга политическа партия. Много от тези, които смятаха така, бяха просто екзекутирани, когато комунистите завзеха върха. Какво съм направил, Велчо? Попитах. Той кресна в отговор. Не ме наричай повече Велчо. Аз съм другаря Чанков, а ти си арестант Попов. Никога не го забравяй. После той ме заля с порой от думи. Трябва да се покориш и да признаеш престъпленията си, изкръщя той. Ще разбереш, че не си играем. Няма да те оставим да станеш религиозен мъченик. Ако те превърнем в такъв, само ще укрепим християнството. За глупаци ли ни мислиш? Ще те клеветим и черним, докато и християните започнат да произнасят името ти с отвращение. Отвърнах му. Хората в България ме познават. Те ще разберат. Той се изсмя. Едва по-късно си дадах сметка, че съм се изправил пред специалисти, способни да направят черното бяло и истината лъжа. Комунистите бяха и жестоки, и сатанински лукави. Не е възможно да се опише чувството на глад, както е невъзможно и да се опише любовното чувство. Дневната ми порция беше 2 филии хляб и 6 лъжици супа, която всъщност беше лигава и гадна миризлива вода. Диетата беше внимателно и научно съставена, така че да поддържа живота. Не повече. Поддържаха просто един слаб пулс. 2 филии идваха в 6 вечерта и след това 24 часа нямаше друго. Целта беше да ме пречупят от недохранване. Бях като маларичен. Това усещане ме съпровождаше през следващите 5 години. Комунистите не се опитваха да ми промият мозъка. Наясно бяха, че никога няма да успеят. Целта им беше да пречупят волята ми, с принуда, побой, изтезания, унижение и глад, докато се сломи и рухне. Нужен беше жесток, безмилостен бой, глад и мъчения, стигащи до връхна точка, до крещендо от ужас, където човек вече няма собствена воля. Недохранването, безсънието и стоенето с лице към стената седмици наред бяха инструментите, с които пречупват волята. Всичко това може да превърне един буден и мислещ човек в животно. На 5 август, подложен на диета, гладна смърт, ме затвориха сам в килия и започна 24-часов непрекъснат разпит. Водеха го 3 души, които се сменяха през 8 часа. Тази килия имаше една особеност – ослепително бяла гланцирана стена. Стоях пред нея на 20 сантиметра и с заповед да държа очите си широко отворени. Разпитващият започна да крещи. Не мърдай! Не затваряй очи, нито за миг! Не пренасяй тежестта от крак на крак! Мускулче да не трепва! Само след няколко минути очите ми пламнаха като нажежено желязо. Очите не можеха да се фокусират, но само да мигнех и следователят ме удряше през лицето. Болката в очите стана непоносима. Разказвай за шпионската си дейност! Пастор съм. През целия си живот съм работил за Христа. Никога не съм бил шпионин. Пак ме удари по главата. Казвай, как си шпионирал за американците?
Като ни малтретираха и биеха, те слизаха на все по-ниско стъпало от човешкото, докато се превърнаха в зверове. След време физиономиите им трудно се поддаваха на описание, ставаха животийски. Отекваше ударът от главата, пак въпросът, пак моя отговор и пак ударът по главата. Дните идваха и си отиваха. Най-тежко беше от полунощ до сутринта. 4 дни не бях нито спал, нито ял. Наблюдаваха ме внимателно, за да хванат, когато главата ми клюмнеше или очите ми се затворят. Изпитваха особена наслада да удрят по тази причина. Бяха с меки обувки и не можех да разбера дали са точно зад мен или в другия край на стаята. На 4-тия ден гладът ми премина, но ме обзе силна жажда. Краката ми започнаха да отичат, устните ми се напукаха и кървяха. Тогава следователите взеха да ядат шумно и започнаха да пият вода близо до мен. Дълбоката изгаряща жажда не можеше да се сравни с нищо преживяно преди. Приличаше на огнена топка лава, която кипеше в стомаха ми и сушеше устните ми. Втресе ме и това ме довърши. И до днес, когато чета за човек, умиращ от жажда в пустинята, отново ме обземат същите мъки и трябва да отпия големи глътки вода. И до сега не мога да обясня как съм стоял на крака през всичките онези дни и нощи. Сигурно Господ е бил с мен, защото никой човек не притежава такава сила. От треската аз започнах да получавам халюцинации. Петънцата от бялата стена пред мене оживяваха, привидяха ми се лица, на жена ми, на децата ми, после и на пазачите. Бях сигурен, че полудявам. Ден 10. Загубих всякаква представа за времето. Отеклите ми крака бяха станали огромни, налети с кръв от абсолютното обездвижване. Устните ми напукани кървяха. Не ми бяха позволили да се обръсна и измия. Очите ми бяха огнени кълба. На 10-та нощ чух, че следователят захърка. Размърдах сванатия си врат наляво, надясно. На няколко стъпки вляво имаше прозорец и тъй като навън беше тъмно, се видях като в огледало. Отстъпих ужасен. Това беше отражение на чудовище. Истинско плашило. Изпитвах отвращение, но се сепнах. Това грозно окървавено плашило бях самият аз. Внезапно се почувствах смазан, толкова сам, съвсем сам. Почувствах се така, както сигурно се е чувствал Христос, когато е казал: Боже мой, защо си ме оставил? И в този миг на пълна смазваща безнадежност чух глас, ясен и отчетлив, като всеки друг, да ми казва: няма да те оставя, нито ще се отрека от тебе. Така добре се чуваше, че бях сигурен, че спящият следовател е чул, но той продължаваше да спи. Божието присъствие изпълни килията за мъчение и ме обгърна с топлина и вля сили в обвивката, която бе мое тяло. Това имаше поразяващо физическо въздействие върху мен. Следователят се събуди стреснат. Усети, че нещо е станало. Изтича навън и се върна с още един офицер. Опитваха се да разгадаят случилото се. Чувствах се освежен и живнал, изпълнен с нови сили. Никога не се бях чувствал толкова близо до Бога и закопнях да го видя. Това усещане за близостта му беше така прекрасно, то надхвърляше всички някогашни чувства. Молех се смъртта да дойде, копнеех за нея. Тя беше желана врата, отвъд която щях да видя Исуса, този, когото обичах и комуто бях служил толкова време. Божието присъствие задълго повдигна духа ми, но 14 дни на пълен глад, жажда и изгаряща болка в очите бяха прекалено много. Ясно беше, че умирам. Охраняващият ме видя, че става нещо, и хукна навън, връщайки се след малко с лекар. Той ме погледна и каза: този човек умира. След връщането ми в килията, секилийникът ми каза датата. Не можах да повярвам. Бях стоял прав цели 14 дни. Не съм в състояние да обясня как е възможно това. Същия ден ми донесоха храна и вода и ме оставиха да почивам. Следващите няколко месеца преминават при почти същото ежедневие. Тормозът и побоищата и ритниците продължаваха. Отслабнах без храна и вода. Кръвта ми пак слезе надолу и краката ми бяха станали 2 пъти по-големи от обикновено. Дните се сливаха един с друг. Често губех съзнание. Свестяваха ме с кофа вода и пак ме изправяха под град от удари и рогатни.
Не усещах друго, освен огън, изгарящият ме от болка и жажда огън. Водещият следствието Манов дойде и не остана доволен. Процесът щеше да е скоро, а аз не бях сломен и признал се за виновен. Единият от биячите ме завъртя, стисна юмруци и тогава с мен стана нещо. И до днес не мога да си го обясня. В онзи момент всеки мускул в тялото ми се втвърди като камък. Предишната слабост напълно изчезна. Последиците от 3 месеца на мъчения и недохранване бяха забравени за един миг. Отслабналото ми съсухрено тяло се изпъна. Застанах в цял раз пред Димитрий. Той се изправи, беше едър и силен. Първите 3 удара попаднаха точно между очите ми. Носът ми се подуи и кръвта бликна, но не усетих болка. Нито се улюлях, нито паднах от слабост. Последваха още удари. Ризата ми стана само кръв, но колкото и да е невероятно, не усещах никаква болка. Димитрий ме удряше жестоко. Лицето ми се превърна в пиктия, бликаща кръв, отворени рани и подотини, но все още не чувствах страданието. Вместо това у мен се надигна сила и се приближих към Димитрий. Извиках: „Удари ме! Удари ме! Тогава ще разбереш! Удари ме!“ Разтреперан и блед, Димитрий бавно се обърна и се строполи тежко на стола. Бях го следвал из цялата стая, тласкан от сили извън мен. Внезапно свръхестествената сила изчезна. Изпитах такава слабост, че не можех да остана прав. Свлякох се на пода, лежах там в пълна тишина на стаята пред смутените следователи. Следващия ден беше 7 ноември, денят, в който загубих волята си. Започнаха халюцинации. Стаята беше пълна със змии, пълзяха по пода, по стените. Дупките в стените се превърнаха в лица, в ненормални лица, които се хилиха насреща ми. Всичко се завъртя и аз усетих, че потъвам все по-надолу. Бях слязал до границата на безумието. През всички месеци се бях борил достойно. Бях издържал повече, отколкото е дадено на едно човешко тяло. Ако ми кажеха, че съм убил собствената си майка, щях механично да повторя: „Да, аз убих майка си“. „Ти си първокласен шпионин“, ми каза Димитрий. „Да“, казах. Комунистите подготвиха цяла серия от признания. Подписах ги. Бях толкова лишен от воля, че нямаше докъде. Държавна сигурност си беше свършила работа. Бях готов за процеса. Съдът. Залата, която побираше 500 души, беше претъпкана. Сред специалните гости имаше журналисти от Ню Йорк Таймс и от Лондон Телеграф, както и от други големи вестници. 2 седмици преди делото ни се каза да пишем на домашните ни и да искаме от тях ризи и добре изгладени костюми. Разрешаваше се да изпращат храна колкото могат. Освен това ни даваха храна силна и калорична от затворническата кухня. Всичко се правеше да не остане следа от нанесените страдания, защото щяхме да се явим пред чуждестранната преса и дипломатически лица. Трябваше да изглеждаме добре хранени, добре облечени и добре гледани. Комунистическо лукавство в действие. Съдът се състоеше от 3 съдии, но те бяха само марионетки. Истинските решения бяха в ръцете на хората от Държавна сигурност, седнали на първия ред. Първи на свидетелското място застана пастор Никола Михайлов, баптист. Той беше претърпял най-голяма промяна и беше склонен да казва това, което искаха комунистите. Само неговите показания бяха достатъчни, за да ни осъдят на смърт, но тъй като си бяхме признали в кавички, ни помилваха. На следващия ден вестниците бяха пълни с ужасните самопризнания в шпионаж от пастирите, продали в кавички България на англичаните и американците. Беше очевидно, че всичко в печата идва от Държавна сигурност. По-късно разбрахме, че статиите са били написани седмици преди това. Само брат ми, Ладин, още не беше пречупен. Същата вечер BBC съобщи, че от 15 пастори, обвинени в шпионаж, Ладин е единственият отказал да признае. Той беше физически много здрав и можа да понесе многобройните изтезания. Съдебният процес беше трагична черна комедия, написана и режисирана от Държавна сигурност. Според комунистическото учение, целта оправдава средствата. Това им позволява да използват измами, умишлени заблуди, убийства и всевъзможни методи за постигане на целите си. В нашия случай те имаха специални цели. Искаха да унищожат евангелските църкви. Второ,
С един удар искаха да премахнат преданите на вярата пастори и на тяхно място да дойдат марионетки. Но когато ни изправиха пред съда, те всъщност съдеха Христос и Неговото учение. За пореден път дяволът беше лъжесвидетелство и беше намерил фалшиви обвинения, за да се отърве от Христа, светлината на света. Той беше обвинен пред Пилат, чието заповеди се диктуваха от Рим. Осъдиха го на смърт, разпънаха го и го положиха в запечатан гроб. Колкото и проницателен и хитър да беше дяволът, той не успя. Причината ще открием в Божието Слово и в думите на апостол Павел към Тимотей. Но Божието Слово не се връзва. Четем във 2 Тимотей 2.9. Божието Слово не може да се унищожи. Точно когато дяволът е сметнал, че ще тържествува, Христос се е надигнал от гроба. Лъжата си остава винаги лъжа. Нито марксистите, нито ленинистите ще успеят да изградят земен рай върху лъжа. Един инженер, който работеше във фабрика за мармалад, даде признание, че с пастор Иванов са разговаряли за това, как се консервира мармалад. Инженерът намерил пари в една своя книга. Прокурорът го попита: не смятате ли, че пастор Иванов ги е сложил там, за да се отплати за информацията? Свидетелят отвърна: очевидно той трябва да го е направил. Ето какви обвинения и доказателства имаха срещу нас. Само двама от защитата се опитаха да кажат истината. Единият от тях не беше комунист. Беше един от най-способните и видни юристи в София. Той каза: почитаеми съдии, тези хора са преследвани като шпиони. Не е ли наше задължение да открием в какво се състои тяхното шпиониране? И продължи: пастор Мишков е направил скица на пътя от Пловдив до Пещера. Според обвинението тя е била дадена на американците. Толкова ли са наивни американците, че да не отидат до най-близката книжарница и да си купят карта на България, която показва не само пътищата в България, ами и железопътните линии? Такива карти се продават свободно. Прокурорът подскочи като ужилен и изрева: господин Тумпаров, нямате право да казвате това. Не знаете ли, че всичко днес в България е секретно? Тумпаров веднага схвана скритата заплаха в тона на прокурора, затова промени тактиката си и възприе угодническата позиция на другите адвокати. Пастор Зяпков беше третиран най-зле. Когато излезе да даде показания, този човек, когото всички познавахме като непоколебим и решителен Божий човек и служител, избухна в неудържим плач. Той беше преминал през неизказани страдания. Не пастор Зяпков говореше, а магнетофонният запис, който възпроизвеждаше песента, съчинена от Държавна сигурност. След делото не видяхме пастор Зяпков 3 години. Изтезанията го бяха довели до ръба на лудостта и минаха 3 пълни години преди да се пооправи. Скоро в лицето на назначените от Държавна сигурност нови пастири, комунизмът влезе и в самата църква. Някои от по-младите вярващи бяха привиквани нощем в Държавна сигурност, биеха ги жестоко и по такъв начин, за да не остават следи. Произнесеха присъдите ни на 8 март. Васил Зяпков, Янко Иванов, Георги Чернев и Никола Михайлов получиха доживотен затвор. Аз и други получихме по 15 години. Пастор Митко Матеев получи 6 години, брат Миладин получи 5 години. Той не се пречупи, затова му скалъпиха друго обвинение. След процеса бавно излизахме от състоянието на полуроботи и живи магнетофони и възстановявахме сетивата си. Един ден ме заведеха в малък кабинет, където ме чакаше другарят Анев, един от най-жестоките членове на Държавна сигурност. До него стоеше мургав мъж, слаб, с изключително свиреп поглед и с лице на пияница. Почти веднага той се нахвърли да ме бие. Повали ме на пода, като ме риташе с всичка сила и бълваше всякакви мръсотии. Закрещя: Попов, знаем те! Ти се опитваш да заговорничиш с другите пастори. Заповяда да ме заведат в най-влажната килия на затвора. Извика ми: там долу ще си изгниеш. Няма да видиш повече слънце. Ти си мъртвец, Харалан Попов. Слязох по стръмната стълба в студената тъмна влага. Единствената светлина идваше от джобните фенерчета на охраната. Чувствах се така, сякаш слизах в самата преизподня. Беше нечовешки студено и цареше неземен мрак. По-голяма тъмнина не бях виждал до тогава. Блъснаха ме вътре и заключиха. Беше мъртвешки тихо и съвсем тъмно.
Не си виждах ръката пред лицето. Опипвах наоколо като слепец. Намерих канче за вода и почуках по стените, но от никъде не дойде отговор. Бях съвсем сам. Долу, в черните недра на земята. Тогава се сетих за думите на разярения комунист и изтинах от ужас. Никога повече няма да видиш слънцето. Там долу ще изгниеш. Пипнах стените. Те бяха влажни от сълзящата вода. В тази тъмна килия паднах на колене и се помолих. Господи, знам, че няма достатъчно дълбока килия, нито достатъчно здрави решетки, които да ме разделят от Тебе. Боже, дай ми сили. Подът беше толкова мокър, че не можах да легна. Чрез опипване намерих ъгъла и се сгуших там. За първи път от година и нещо аз започнах да се боя за разсъдъка си. Само от време на време се отваряше решетката и на пода изтракваше чиния с малко вода и в нея няколко моркова или гнил червив картоф. Примирих се, че тук ще прекарам остатъка от живота си. Бях приел тази мисъл. Един ден безнадежността ме връхлетя с всичка сила. Подложен на глад и бой, тук знаех, че няма надежда някога да се измъкна. Този, който ми каза, че ще изгния, беше служител с висш ранг и говореше сериозно. Очите ми се напълниха с сълзи. Седмици наред бях в това състояние. О, Господи, проплаквах. И тогава стана нещо, което не беше се случвало по-рано. Появи се слаба светлинка и килията се изпълни с топлина, която обгърна мъртвешкото ми тяло. Около себе си почувствах силни ръце и самият Христос ме залюлява в прегръдката си. Същият глас, който чух, когато стоях 2 седмици до стената, отново заговори. Не бих могъл да го опиша. Христос ми каза: Сине мой, никога няма да те изоставя. Ръцете ми те прегръщат, в тях ще ти дам утеха и сила. Знам, че на някои читатели ще се стори прекалено, но когато бях на границата на лудостта и отчаянието, Христос ме накара да повярвам, че не съм забравен, свит в тъмнината на изоставената килия. Бях с Христос и чаках смъртта, за да бъда с Него. Той разговаряше с мен и присъствието му почти осезаемо изпълваше килията. Държеше ръката ми в своята пробита с гвозда и длан. Той познаваше страданието и споделяше страданието на чедата си. Прекрасни бяха тези дни. Общувах с Христос, докато отслабвах все повече и чаках смъртта. След доста време чух шум. Вратата се отвори и светлина блесна в лицето ми. — Попов! Излизай оттам! Идваш с нас! Изкрещя един глас. Най-накрая се върнах в килията, където бях преди. След като ме хвърлиха в нея, попитах затворника вътре за датата. Бях прекарал долу 35 денонощия и никога нямало да изляза, ако не били преместили служителя, който беше ме пратил да гния там. Очевидно, Бог все още имаше планове за мен в този живот. С друг пастор ни сложиха в празна килия. Намерихме няколко дъски, от които си направихме легла и не се налагаше да спим повече на циментовия пот. Още първата нощ ни атакуваха дървеници. Падаха от тавана като дъждовни капки. Лазеха навсякъде и най-вече върху нас. Не можеше да се спи и затова спяхме на смени. Единият спеше, а другият го пази и избива дървениците. След третата нощ значително броят им намаля. В средата на юни ни преместиха в голяма триъгълна килия, в която имаше още 20 пастори. Някои бяха участвали в друг процес след нашия. Сега за пръв път ни позволиха кратки ежедневни разходки навън. Беше великолепно да дишаш свежия въздух, да гледаш синьото небе и слънцето. Един ден откъснах мъничко зелено стръкче трева, поникнало в някаква пукнатина в цимента. Зелено и живо то беше първата ми връзка с външния свят след повече от година. Културно-просветното дружество беше кръжок, основан от тайната милиция. Целта беше да ни превъзпитават, но всъщност да ни промие мозъците и да дава информация на Държавна сигурност за всички затворници. Единственото, което ги интересуваше, беше отношението на всеки един към строя. В края на обучението ги разделяха на поправили се и на не поправили се. Най-важни бяха курсовете по комунизъм. Говореше се за двете главни комунистически фигури Маркс и Ленин. Капитализмът е обречен. Той е непоносим и трябва да се отрече.
Комунизмът обаче е най-великата и най-хуманната политическа система, която е съществувала. Всичко беше толкова налудничево и фалшиво, че даже и лекторът не го вярваше. Думите му звучаха отекчени, вяли и празни и го превръщаха в грамофонна плоча. Същите думи, същите изречения и изрази, същите доклади се повтаряха пак и пак. Беше отвратително, но трябваше да издържим. Волята ми беше пречупена за 6 месеца, през които ме бяха били до пълно изнемощяване, докато стигнах до предела на силите си и рухнах физически. Това беше временно. Промиването на мозъка. Това е постоянно да убеждаваш някого, че комунизмът е добър. За 2 месеца затворническите власти разбраха, че не могат да ми промият мозъка и се отказаха от мене. Пропаднах на курса и бях определен за каторжен труд. Редът ми дойде на 1 декември. С още 30 затворника ни натовариха в камион и ни откараха в Сливенския затвор. Килията беше с размери 4,5 метра на 1,80 м. Вътре бяхме 15 души, а трябваше да се намери и място за неизменната кофа. Бяхме наблъскани като сърдели. Падаше ни се по стъпка на всеки заспане. Сред затворниците беше известният български поет Трифон Кунев. Той беше прекрасен човек и голям добряк. Беше много едър, беше невъзможно да спи само на една стъпка и затова всеки му отстъпи по 2 сантиметра, за да има повече място и за Трифон. Така ни се падаха по 28 сантиметра ширина за спане. Нощем спяхме на една страна. Ако някой искаше да се обърне на другата, трябваше всички да се обърнат едновременно. Денем седяхме на местата си и бездействието даде прекрасна възможност да се разговаря с хората за Бога. Почти всички искаха да чуят повече. Имаше един прозорец, който беше на тавана. Винаги беше отворен, но вътре бяхме 15 мъже, които се потяха през лятото. Потта се стичаше по нас. Единственото облегчение – половинчасовата разходка веднъж дневно. Отново ни положиха на диетата гладна смърт. Получавахме само 250 грама хляб и супа, която беше по-гадна даже и от предишната. Лежах буден в моите 28 сантиметра и си мислих за жена ми Рут и 2 ни деца. Къде ли бяха те? Какво беше станало с тях? Бяхме разделени 2 години, а се задаваха още 13. Господи, молех се, пази ги, закрили ги и помагай им. През следващите години в Сливен най-тежки бяха нощите. Времето от 23 часа до 3 часа през нощта. До 3 часа след полунощ. Това беше време за побои и изтезания. Виковете и псовните на мъчителите отекваха по-силно от писъците на измъчваните. Именно нощем много хора полудяваха. Чувах как буйстваха, когато мозъкът щракнеше и откажеше да работи, а пазачите идваха и ги отвеждаха. Такива бяха нощните звуци на затвора. Дойде времето, когато Държавна сигурност трябваше да ни категоризира. Първа група бяхме политически затворници, свещеници, пастори. Втора група бяха убийците и изнасилвачите. След това бяха другите. Най-големите и опасни бяхме ние, първата група. Изглеждаше странно, че бях квалифициран като по-опасен и от рецидивистите убийци. Но на мен ми беше ясна гледната точка на комунистите. Моята вяра и свидетелстването ми бяха наистина по-опасни за тях. Те разбират, че вярата в Бога е най-злият им враг. 13 години трябваше да слушам лекции по марксизъм и комунизъм. Никога не преминах. Оставах си в същата група. Изглежда, че бях неспособен да се науча как се строи комунистическо общество. Имаше една голяма група хора, които направо се предаваха и се съгласявах с всичко. Тях не само ги местеха в по-добра група, но и ги освобождаваха много по-рано. Те се бяха поправили и ги смятаха за обучени. Скоро ме изместиха в затвора в Коларовград, днешен Шумен. В следващите месеци Харалан Попов получава бельото и ризите си по пощата. Когато това се е случвало, обикновено е означавало, че е починала съпругата. В продължение на 3 месеца той не е узнал дали е жива или мъртва. Един ден обаче затворник, който работил в канцеларията на затвора, му казал, че касиерът не бил комунист и познавал пастор от Коларовград. Той му предава, че жената на Харалан Попов, Рут, е заминала за Швеция заедно с децата, а скоро след това получава и писмо от тях. По-късно Харалан Попов разбира, че шведското правителство е осигурило свободата на жена му, защото тя е била шведски поданик.
Никога не бях изпитвал такава върховна радост в живота си. Дългите ръце на Държавна сигурност не можеха да стигнат в Швеция. Тежкото време, което смазваше и убиваше мнозина затворници, грижите и безпокойствата за близките им, беше паднало от мене. Всички килии ликуваха с мен. Не мога да опиша какво означаваше това. Щях да понеса по-леко останалите години в затвора. Вече не се страхувах от комунистите. Какво можеха да ми направят? Жена ми и децата ми бяха на свобода. Можеха да ме изтезават, но не можеха да засегнат единственото ми уязвимо място — съпругата и децата. Около мен имаше стени и решетки, но никой не можеше да отнеме вътрешната ми свобода. Сега щях да обучавам, да проповядвам, да свидетелствам за Христовата кауза, в който и затвор да ме сложиха. Скоро след тази чудесна новина, аз и още 400 затворници заминахме за Персин, остров на Дунава с затвор за каторжен труд. Скоро разбрахме, че Персин е остров за извънредно тежък труд. От 6000 затворници оцеляха само няколко стотин. Дошлите при нас бяха ожънали фуражните посеви. Ние трябваше да ги приберем и увършаем. Ежедневно нормата беше 700 квадратни метра, макар че малцина бяха вършали през живота си. Работихме от 3 сутринта до 9 вечерта, по 18 часа на ден. Затворническата управа беше недоволна, че не изпълняваме плана и намаляваше дажбите ни. Завъртяхме се в порочен кръг. От намалените дажби слабеехме още повече и вършеехме още по-малко. Тогава за наказание отново намаляваха порциона. Много хора около мене измираха от прекомерната работа и оскъдната храна. По-малкото храна означаваше по-малко работа и в резултат още по-малко храна. Накрая смърт. Полудяхме си, поделяхме си продуктите с умиращите, но въпреки това мнозина си отидоха. Пазачите се движеха между нас и биеха всеки, който не работеше достатъчно усърдно. Няколко затворници избягаха, но 2 бяха хванати до гръцката граница и ги върнаха обратно. Пазачите бяха жестоки и не носиха отговорност пред властите, ако застреляха някой. Често убиваха наслуки, просто за да сплашат някой. Никога не знаехме кой ще е следващият. Докато работехме, щом му скимнеше, пазачът си набелязваше някой измежду нас. Приближаваше се, опираше пистолета до главата му и дърпаше спусъка. На няколко пъти това се случи до мен. Един път охраняващият беше се запътил с насочен към главата ми пистолет, когато друг от охраната го повика и отвлече вниманието му. Той се отдалечи и не се върна. Когато приключи вършитбата, ни накараха да копаем в полето. Всеки трябваше да прекопава дневно по 10 ара с плевели. С плуг щяхме да се справим, но само с мотики беше невъзможно да се изпълни нормата. Горещините в края на юли изсушиха земята и водата силно намаля. Жегата безмилостно ни съсипа. Полето, където работехме, беше на около 5-6 км от помещенията и всяка сутрин и вечер изминавахме това разстояние с маршова стъпка, охранявани от двете страни. Понеже се закъсняваше с плана, директорът на затвора нареди да се ускори работата. Вместо да маршируваме, ни заповяда да тичаме 5-6 км, а пазачите на коне ни гонеха и дългите им кожени къмшици плющяха по гърбовете ни. Вечерта същото в обратната посока. Те изпитваха голямо удоволствие да бият олюляващите се редици полумъртви затворници и тежко на оня, който паднеше. Охраната яростно се спускаше върху него и удряше, докато плътта увиснеше на парцали по гърба, лицето и ръцете му. Това продължаваше до прибирането на слънчогледовата реколта. Твърде скъпа реколта, ако се измери със страданията, които костваше. Тя още веднъж показа ниската цена на живота, когато на човек се гледа само като на материя без душа. Един ден, докато работехме в слънчогледа, с подскоци дойде малко зайче. Бяхме заприличали на скелети от глад. Мислехме само за едно — да отскубнем стръкче трева и да го изядем. И сега изведнъж цял заек. Наобиколихме го, един го уби и го скри, за да го занесе вечерта в помещението. Вечерта при нас пристигнаха 3 пазачи и заповядаха този, който убил заека, да си признае. Когато разбраха, че никой няма да признае, ни наредиха да се върнем на бегом в помещенията. Докато се промъквахме между ударите, някой доносник сигурно беше казал на надзирателите кой е убил заека, защото извикаха нещастника да излезе напред. Той беше на около 55 години и много слаб.
Започнаха да го налагат яростно с дебел прът. Виждал съм, а и самият аз съм бил жертва на жестоки побои, но този клетник го биха така свирепо, че не издържах, когато го гледах и слушах да пищи. Крясъците му бяха ужасяващи, пронизващи, чак невероятни. В сравнение с тях, виковете на родилка са радостни звуци. Биха го, докато не изхвъркна окото му. Никога в живота си не съм виждал такъв жесток и безсмислен побой. Пазачите продължиха да удрят възрастния човек по главата, слабините, ръцете, краката, гърба, докато загуби съзнание. Не можехме да сторим нищо, освен да стоим и да се опитваме да сдържаме чувствата си. Някои плачеха от ярост и безсилие. Когато човек е безбожник, няма предел нито неговата греховност, нито бездните, в които ще се провали. Тези пазачи слизаха на все по-ниско стъпало на човешката природа, докато от тях не останеше никаква милост или хуманност. През онова лято на Персин много затворници бяха убити. Застреляха двама, които стъпиха в забранената зона. Само на 2 крачки от мене простреляха едно момче в крака, защото се беше спряло да откъсне един житен клас. Падна на колене, моляйки пазача да постави живота му, но той дойде до него и го застреля в главата. При друг случай, мой близък приятел, като мислеше, че никой не го гледа, се наведе да отскубне стръкче трева и го пъхне в устата си. Изпищя куршум и той падна в краката ми с огромна зееща дупка в главата. Убиваха ей така, без повод и без причина. С приближаването на зимата ни прехвърлиха да работим на строежа на една дига, която щеше да предпазва острова от наводняване. Бе висока 5 метра и широка в основата си 27 метра. Отново пробягвахме разстоянието от бараките до обекта с празни стомаси и под ударите на къмшиците от пазачите на коне след нас. Минималната дневна норма беше 1-2 кубика на човек пръст, превозвани с колички. Мнозина припадаха от усилията и ние ги връщахме в бараката на гръб или в количките. Понякога бяхме толкова изтощени, че не можехме да повръднем падналите и пазачите ги оставяха там, докато умрат. Един човек, който прие Христовата вяра в затвора чрез мене, се строполи и аз с големи мъки се опитах да го принеса до бараката. С много труд се справих за едно късо разстояние, но не можах да продължа. Нямаше кой да помогне. Всички бяха на косъм от смъртта. Моят приятел и брат в Христа умря там, където го оставих. Ако само го бях пренесъл, и до сега не ми излиза от ума. В затвора се раждаха големи приятелства между хора, които бяха в една и съща яма и деляха общи страдания. Най-много се сближаваха християните. Отнасяха се помежду си с топлота, внимание и загриженост. Беше нормално да видиш как хранят някой затворник с челюст, премазана от охраната, като му чупят хляба, не съвсем дребни залъчета, за да ги преглъща по-лесно. През това лято сухо и горещо, всеки, който се наведеше да откъсне стрък трева или зелен лист, каквото и да е за ядене или дъвчене, го застрелваха веднага, без предупреждение. Но много от нас поемаха риска, за да живеят. През есента, докато се трепехме от работа, се лееха поройни дъждове. Трипите ни прогизнаха. Почти целият остров беше залят с вода. Бараките ни се оказаха в огромна кална локва, дълбока 70 см. Седмици наред живеехме в ледените води на реката. В края на ноември заваля сняг. Мокрите ни дрехи замръзнаха. Стана минус 6 градуса, но въпреки това продължавахме работа по снегозадържащите огради. Мокри с замръзнали дрехи вадехме лук изпод снега или го скубехме от ледената вода, в зависимост от времето. През нощта водата замръзваше, но лукът трябваше да се прибере. Затова чупехме леда с ръце и продължавахме да работим. Няколко умряха от пневмония този месец. Потъвам в дълбока тиня, гдето няма твърдо място да застана. Стигнах в дълбоки води, гдето потопът ме покрива. 69-ти псалом. Взеха мерки за евакуация на животните, в случай, че водата продължи да се покачва. Животните бяха по-важни от нас. Звучи невероятно, но видяхме, че се готвят да ни зарежат и да евакуират животните и надзирателите. Мислех си за мъчениците от миналото, за майките, чието деца Ирод бе избил, за светците, прибити с камъни до смърт, за хилядите изгорени на клада, за стотиците хвърлени на лъвовете.
Християнската история бе опетнена с кръвта на хилядите мъченици християни, защото бяха приели Божия син. Това не бяха слепи фанатици, а мъже и жени, чиято вяра продължаваше до смъртта. Вярата, която побеждава смъртта, не познава страха. Божият глас проговори в сърцето ми. Това са правили с чедата ми през годините, това правят и с теб заради мен. Една нощ се събудихме от викове. Някой крещеше. Реката е пробила преградната стена. Бягайте и се спасявайте. 300-400 мъже се мъчиха да се доберат до двете помещения горе през ледената вода, която непрекъснато прииждаше. Нямахме пазачи, защото те ни бяха изоставили от другата страна на по-високото. Ако реката продължаваше да се покачва, щяха да загинат няколко стотин човека. Започнах да се моля и казах и на другите християни да се молят. Постепенно водите спряха да прииждат и видяхме, че сме спасени. Благодарих на Бога. Понеже пазачите ги нямаха сега при нас, доносниците останаха без закрила. Невярващите затворници, които си бяха патили толкова време от тях, намериха сгоден случай да си отмъстят. Това, което последва, беше жестоко. Биха ги цяла нощ и много от доносниците бяха окървавени и ранени. Когато водите спаднаха, пазачите се върнаха. Щом директорът на затвора разбра за случилото се, побесня и се закле да не ни се размине. Избра 14 човека и ги качиха на лодка и ги закара до средата на реката. Беше кучешки студ, а те, по едни тънки дрехи, без храна и само речната вода за пиене. Оставиха ги там 14 дни в ужасен студ и мъки. На петия ден директорът на затвора взе една моторница и започна да обикаля около лодката с 14 премръзнали умиращи мъже и им се подиграваше с най-вулгарните думи, които можете да си представите. Останалите ни бяха наредили на брега и 10 дни ни пазиха за щикове без храна, без вода, без възможност за почивка. Един човек издъхна до мен. Замръзналото тяло лежа в нозете ми няколко дни преди пазачите да дойдат и да го махнат. След 2 седмици върнаха хората в помещенията. Краката на много бяха премръзнали и с черни петна. На един се наложи да му отрежат измръзналите пръсти на краката. Падна дълбок сняг в Персин и се настани тежка зима. Мислех си, каква глупост, ако искат повече работа, трябва да хранят затворниците. Но те не помислиха никога за това. Онези, които загубеха съзнание, оставаха там, където се бяха стропорили. Телата им почерняваха и от студа ставаха на камък. Когато после ги вдигнаха оттам в коченелите им ръце и крака, запазваха позата, в която бяха издъхнали. Ние, живите, им завиждахме, че са се оттървали. После дойде пролетта и се посъживихме. Копривата и другата зеленина започна да се появява под снега в гората. Ядяхме жаби, змии, костенурки и полски мишки. На 5 март 1953 година видяхме, че пазачите носят черни ленти на реверите си. Сталин беше починал. За нас това беше повод за ликуване. Един възрастен човек се разсмя, щом чу новината, и се смя като луд през цялото време, докато го биеха зверски. След смъртта на Сталин охраняващите бяха станали по-зли. Причината за това беше собствената им несигурност. За тях Сталин беше висше същество, което боготворяха. Ние им станахме жертва. За всичко обвиняваха нас, сякаш ние я бяхме причинили смъртта му. Барака номер 2 беше оградена с бодлива тел. На източната и западната кула имаше денонощна охрана. Близо до входната врата видяхме надпис «Човек», това звучи гордо, Максим Горки. Бях поразен от иронията на този цитат тук, където хиляди хора бяха третирани като животни. Но сами по себе си думите му носят голяма истина. Божието слово ни учи, че човекът е венецът на сътворението. Няма по-велико от него по лицето на земята. Странно е, че хора, които отказват да приемат Създателя и за които човеците нямат никаква стойност, бяха написали тези думи на стената. Когато вратата се отвори и влязахме вътре, имаше друг надпис от Горки. Ако врагът не се предава, той трябва да бъде унищожен. По него човек можеше да прозре пропастта между теорията и практиката на комунизма. Първият цитат показва усилията на комунистическата теория да създаде земен рай, а другия показва грубата действителност. От една страна човекът е нещо, с което трябва да се гордее, а от друга е враг, който трябва да бъде унищожен. Това има е разликата на комунизма, между теория и практика. Комунизмът изисква пълно подчинение и раболепие. Ние
отказахме да се подчиним и станахме най-злите врагове. Видяхме, че започнаха да копаят една яма затворници от други бригади, която ставаше все по-широка и по-дълбока. После се разбра, че тази яма ще бъде специална за наказание на дисциплинарната бригада, сиреч нашата. След всичката жестокост, която бях видял и понесъл от себе подобните си, все още се изненадвах, когато сатанинската изобретателност откриваше нови начини за изтезание на ближния. 13 години бях свидетел на трагедията, в какво ниско положение може да изпадне човек без Бога. В човека са заложени големи възможности да може да се издигне до големи духовни истини, но от друга страна той може да падне до най-нисшето, най-унизителното ниво. Никое животно няма такъв обхват, само човекът. Ямата беше дълбока около 3 метра. Стените й, за да не ги дълбаем, бяха покрити с наредени едни до други тежки трупи, а таванът беше от дървени дебели греди. Между гредите имаше талпи, а малките цепнатини бяха запълнени с глина. Нямаше откъде да влиза въздух, нямаше прозорци и никакви отдушници. Вратата беше един отвор широк 50 см. Това беше единственият отвор за въздух. Чрез вертикални греди и метални прегради ямата беше разделена на две части, с проход между тях. От едната страна имаше единични килии с размер 2,70 на 1,80, а другата голяма стая дълга 18 метра и широка 4 метра. Щом стана готова, ни заявиха, че ще ни наказват по нов начин. Всичките 100 души ни изсипаха поединично през дупката върху влажния пясъчен пот на ямата. От едната страна на прохода имаше варел с вода за пиене, а от другата още един варел, който служеше за тоалетна на 100 души. Пясъкът беше влажен и студен. В пълния мрак, горещина и задух, скоро всички свалихме своите дрехи от себе си, освен бельото, и легнахме на хладния пясък, дишайки с усилие поради липсата на въздух. Там зачакахме смъртта. Отчитахме времето единствено по закуската и вечерята, които бяха от дажба хляб и чорба водица без нито едно бобено зърно и в количество по-малко и отпреди. Беше пролет и на събралата се топлина превърна душната яма в гореща пещ, подгрявана от застоялия тежък изпарен въздух, с миризма на пот от 100 тела, задъхани в борбата на живот и смърт за поредното вдишване. След няколко дни някои от по-възрастните припаднаха. Удряхме по капака, за да ни чуят пазачите. Дойдоха и изнесаха ги навън, и когато хората се свестиха и дойдоха на себе си, ги хвърлиха обратно. Аз лежах на пода на ямата, заровил лице дълбоко в пясъка и се опитвах да вдишвам въздуха, останал между песъчинките. На другия ден хлопахме 3 пъти, за да изнасят нашите другари, припаднали от горещината и от липсата на кислород. Беше ясно, че при тези условия скоро всички ще измрем. Но те нямаше да допуснат да им избягаме така лесно. Трябваше да умрем както искат те, а не както искаме ние. Преместиха ни в едно помещение за наказание, докато работниците направят отдушници в покрива на подземния зандан. Скоро кратката ни почивка свърши и пак ни свалиха. Сега имахме малко повече въздух, но ние, както преди, водехме борба за всяко дишване и трапът отново се напълни с тоновете на 100 задъхващи се мъже. Стояхме там ден и нощ в пълен мрак. Всички отслабнахме и заприличахме на бледи сенки, но нашият труд беше необходим. В началото на юни започнаха да ни извеждат от тъмницата всяка сутрин, за да запълваме със мед едно езерце. Когато другите затворници ни видяха да излизаме от ямата като картици, се оплашиха от вида ни. Те самите изглеждаха много зле, така че наистина ние трябва да сме изглеждали ужасно. Толкова бяхме отслабнали, че едва няколко лопати с мед в количката можехме да носим, но за нас слънцето и свежия въздух бяха благодат. През юли управата предприе ускорено изграждане на дига край острова. Тези, които не можеха да изпълнят нормата, ги хвърляха при нас в ямата, макар че вече беше пълно с грохнали тела. Новите ги слагаха в голямото помещение, а нас 100 души ни натъпкаха в единичните килии. Във всяка спарена единична килия бяхме по 17 души, буквално на камара един върху друг, и макар че живеехме като картици под земята, гладни и дълбоко под земята помежду ни, имаше изумителен дух на братска обич. Когато в килия има по 17 души, е невъзможно да легнеш. Предложих да го правим да смени. Половината да спим на пода, а другите ще се прилепат до стените колкото може по-тясно. Така всички успяхме да поспим, макар и с прекъсвания.
започнаха да ни привикват един по един и да искат от нас да станем доносници. Другарю Попов, решихме да те пуснем от ямата, защото смятаме, че за в бъдеще ще бъдеш по-разумен и по-склонен към сътрудничество. Не повярвах на ушите си. Обземе надежда, знаейки, че ще поставят условия. Никакви мъчения повече, никаква задушна яма, си помислих. Тричков продължи. Когато те пуснем, искаме да ни дадеш писмен рапорт за условията там, при които живеят затворниците, и за това, което говорят. Това било, значи, помислих си. Невинната на пръв поглед услуга трябваше да прикрие онова, което за мен щеше да бъде духовна капитулация. По време на съдебното дирене бяха успяли да пречупят волята ми за известно време, но ни най-малко бяха успели да ми промият мозъка или да ме поправят. Това беше най-важният избор в живота ми. Да приема предложението им и да изляза на чист въздух, или да откажа и да остана верен на моя Бог, да запазя доверието на братята си и навярно да умра в ямата. Друга възможност нямаше и беше въпрос на време. Вече имаше моменти, когато ми причерняваше в ямата. Сигурен знак, че не ми достига въздух и че дихателната ми система се руши. Внезапно Божието Слово дойде при мене. Изпитването на вашата вяра, като е по-скъпоценно от златото, което гние, но пак се изпитва чрез огън, да излезе за хвала, слава и почест, когато се яви Исус Христос. Първо послание на апостол Петър, 1 глава, 7 стих. Не! Това беше всичко, което казах. Приветливото изражение на Тричков изчезна веднага. Предупреждавам те, помисли си още малко. Искаш да видиш семейството си, нали? Вярвам в Господ и му служа. Пастор съм на тези хора. А сега вие искате да докладвам за всичко, което ми казват. Никога не би го сторил. Правете с това тяло каквото искате. То е само прах и нищо повече. Но от вярата си никога не ще се отрека. Тричков сви умруци и изрева. Тогава ще изгниеш в онази дупка. Няма да излезеш оттам. Тези думи бях ги чувал и преди. Бог ги беше обезсилил веднъж и можеше пак да го направи. Отново се озовах в ямата. През август пламна дизентерия. Тя продължи 1 месец и ни направи като скелети. Не мога да опиша ада, който беше долу в ямата. Хората лежаха като мъртъвци, без да мърдат, с уста отворена за въздух. Ужасната воня от преливащите тенеки с фекалии беше нетърпима. 24 часа в пълен мрак. Ямата се изпълваше с стенания на жадните за още една глътка въздух мъже. Колко можеше да продължи това? Тук долу бяхме вече 6 месеца. Онези, които изпадаха в безсъзнание и после неусетно преминаваха в отвъдното, бяха щастливци. В края на август дойде нов директор на затвора. Очевидно по-ценни бяхме живи, отколкото мъртви. Нуждаеха се от труда ни и започнаха да ни освобождават по няколко наведнъж. Аз излязох на 13 ноември. В тъмното задушно подземие бях престоял 9 месеца. Само Бог ме запази жив. Казаното от Тричков не се сбъдна, както и по-рано. Животът и съдбата не зависят от човешките амбиции и предсказания, а от по-висша сила. Господ отвори вратата на ямата. Върнахме се към обикновения затворнически режим. Лека по лека условията започнаха да се подобряват. Побоите и физическите мъчения се разредиха, но усилията за промиване на мозъци се увеличаваха. Сега се наблягаше на психологическия тормоз. Един ден забелязах, че Стоил, човекът, който спеше до мен, държи нещо в ръцете си. Късаше страници от книжката, която държеше, за да си свие цигара. С удивление видях, че това беше Новият завет. Намерил го в една от кофите за буклук. Не бях виждал Светото писание цели 5 години. Поисках да я взема, но той отказа и се получи спор. Стоиле, аз ще ти дам всичките си пари за книгата. Разрешаваше се да имаме някакви пари, за да си купуваме по нещо от лавката. Стоил засия. Пасторе, щом толкова искаш, вземи я. И аз я взех. Божието слово. Заридах пред мъжете, а те обърнаха глави, за да не ме смущават. Отдадах живота си на Бога през 1926 година. От тогава до деня, в който ме арестуваха, Божието слово ме е съпровождало неотлъчно и всекидневно. Ако Стоил беше поискал ръката ми или крака ми, щях да му ги дам. Ето това беше за мене Словото Господне, тогава и сега.
Разбира се, през целия си живот като християнин бях чел Словото и знаех стихове и по-дълги пасажи, но след преживените мъчения и побоите и дългия период на раздяла от Божието Слово, бях забравил някои части. Знаех, че няма задълго да задържа Новия завет. Пазачите щяха да го намерят и унищожат. Затова всеки ден го криех на различни места в полето, в сламата, правех дупки и слагах знак, после го изравях и го четях. Запомнях наизуст 47 глави. През следващите години Бог благославяше работата ми в затвора с богата духовна жътва, а аз използвах тези възможности, за да помагам на хората. Беше особено опасна работа, тъй като никога не знаех кои са доносниците сред нас. Чудех се как да разреша този проблем. Ако станех предпазлив, тогава хората щяха да усетят, че се боя и влиянието ми като християнин щеше да пострада. Тогава реших, че в края на краищата и доносниците имат нужда от Божието Слово, пък ако ще да говорят после. Много пъти ми викаха в кабинета на директора на затвора и ми казваха: „Попов, известно ни е, че извършваш тайни богослужения в килията си. Ние знаем за това. Кога най-после ще се вразумиш?“ Затворническият телеграф представляваше грубо подобие на морзовата азбука. Едно почукване по стената за буквата А, 2 за буквата Б, 3 за В и така нататък. Докато кажеш нещо с буквата Я, минаваше много време, но вършеше работа. Използвах този телеграф за проповеди по стените с почукване. Много хора, с които никога не се срещах, ми казваха, че чрез този телеграф са получили нови сили и вяра в Бога. Прославям го за това. Едно неприятно нововъведение във Варна бяха честите пропагандни лекции. Имаше вълнуващи заглавия, като история на КПСС и история на БКП. Даваха ни комунистически вестници и отбелязваха кои части да прочетем. Четях всичко друго, освен тях. Веднъж прочетохме, че делегация на БКП посетила Китай. Говореше се за тамошното отглеждане на ориз. Там комунистите имали такъв необикновено едър ориз, че женили по 50 кг на квадратен метър. Изчислих с един приятел, че ако изсипем този ориз върху 1 квадратен метър, ще се получи слой 15 см. Прочетах това откритие в пълното с народ помещение и всички се заляха от смях, с изключение на един. Тогава разбрахме кой е местният доносник. Избухна унгарската революция, която скоро се превърна в кървава баня. Комунистите се страхуваха, че революцията може да стигне и до България и престанаха да освобождават. Арестите и процесите продължиха и махалото се люшна назад. Така мимолетната надежда за по-добър живот погина в кръвта на погрома на унгарската революция. След известно време около 80 човека ни преместиха в затвора в Стара Загора. Веднъж един от затворниците, католически свещеник, ми каза, че в библиотеката имало стара Библия. Това беше невероятно. Библия в комунистическа библиотека. Очевидно управата на затвора нямаше представа, че тя е там. Втурнах се и се мъчих да не изглеждам развълнуван, докато я носех към килията. Задържах я няколко седмици. Всички в килията започнаха да я четат, после дойде ред на затворниците от съседните килии. Подавахме я през решетките от една килия в друга. Тя премина през безброй ръце. Разбира се, накрая новината достигна директора на затвора и той побесня. Смехът беше жизнено важен за затворниците и аз правих всичко възможно, за да запазя чувството си за хумор, както вярата си в бъдещето. Първият знак, че човек започва да полудява, е когато престане да се смее. Случеше ли се това, всички затворници отделяха много време, за да върнат човека в нормалното му състояние. Без смях в затвора щяхме да полудеем. В Стара Загора намерих ново паство от арестувани наскоро младежи. Цяла нощ се молих: Боже, помогни ми да стигна до тези мъже, покажи ми пътя. И понеже бяхме под наблюдение, трябваше да намеря начин да ги уча тайно на Божието Слово. И тогава Всевишният ми показа отговора. Знаех добре английски от годините, когато учих в Англия. Всеки ден имахме по 90 минути за занимание. Защо да не ги използвам? Започнах да говоря само на английски за Библията и за Словото Божие. Пазачите не говориха английски и щом се приближаваха, само свиваха рамене и отминаваха. Словото Божие завладя много хора. Когато директорът попитал с какво се занимавам, му оказали, че преподавам английски. Той казал: щом така иска, нека си пилее времето. Започнаха да посвещават шепнешком и други в Евангелието и се преподаваше и в килиите. Нощем хората стояха будни и разговаряха за Библията и Бога.
Господ стана тема номер едно в късните нощни разговори. Топло чувство на братство и любов преминаваше от килия в килия. Как ликуваше сърцето ми, когато виждах влиянието на Господното слово върху затворниците. Някои, разбира се, не се промениха, но при други промяната се забелязваше действително. Веднъж ме потърси човек от тайната милиция. Това беше същия ден, когато Де Гол дойде на плаж във Франция. Разговаряхме близо 2 часа, знаел големи подробности за мене и за другите пастори. Може би е бил вярващ или е имал вярващи роднини. Заговори ми за религия, но много внимаваше, щом станеше дума за Бог. Аз не очаквах да излезе нещо добро от това, защото си беше от тайната милиция. Неясно защо ме попита: Попов, вярваш ли, че Де Гол ще спечели? Не само вярвам, ами мисля, че вече го е направил. Едва не ме удари. Сякаш идването на власт на Де Гол зависеше от отговора ми. Бог ли ти разкри това? Не. Прочетах го във вашите вестници, които ни принуждавате да четем. Не се сдържах и се изсмях. След време, когато руснаците били изпратили Гагарин в орбита, той никъде не срещнал Бога. И на разпит им казах: такъв Бог, какъвто е търсил Гагарин, да види с очи, не съществува. Аз вярвам, че има Бог, който е дух и истина, и който никога няма да бъде открит с ракети. Това вбеси офицера. Навършиха се 13 години, откакто бях в затвора, а вярата ми оставаше по-силна и непоклатима от всякога. Бях запазил чувството си за собствено достоинство, защото никога не бях вървял по лесния път. И изпитвах велика радост, че във всеки затвор, във всяка килия, в която живях, съм оставил хора, които сега познават Христа. Цитатите от Светото Писание, които бях дращил по стените, на безброй килии бяха там, за да носят надежда и утеха на затворниците след мен. Затворниците ми се радваха на освобождението ми, наравно с мен. Вечерта на 24 септември влезе един пазач. Харалан Попов, събери си нещата. Отутре си свободен. Всички в килията скочиха и извикаха от радост. На сутринта се сбогувах с моите приятели. Единия каза: Пасторе, никога няма да те забравим. Благодарим ти, че чрез теб тук в затвора намерихме Бога. Извън портала не се виждаше жива душа. Не бях истински свободен, бях бивш затворник и евангелски пастор, без право да работя като такъв в комунистическа страна, но поне стените на затвора бяха зад мен. Гледах ги отвън и се замислих за самотните нощи и мъчения и побои, които бях изтърпял. Помислих си за глада и за 9 месеца в подземния душевен карцер. Спомних си за тази Ниагара на ужасите и за пълноводната река на страданията, но си спомних и за хората, които намериха Христа. Излязахме с брат ми да се поразходим из селото по късата главна улица, която беше цялата в дървета. Той ми разказа как сега пътят му до Анвона бил затворен, как е проповядвал нелегално и как е бил арестуван и бит, откакто е на свобода. Самият аз бях отвел Ладин, брат ми, до Христа преди много години. Когато чух за тормоза и сегашните му мъчения, го попитах: Ладине, през всичките тези години нито веднъж ли не възнегодува, задето те отведох при Бога, след като това ти донесе тия страдания? Нито веднъж, отвърна той. И от твърдостта в гласа му разбрах, че наистина е така. От онова, което ми разказа той, ми стана ясно, че сега цялата страна се беше превърнала в един огромен затвор. Аз току-що бях минал от малкия затвор в големия. Харалане, прошепна Ладин, положението е много лошо за всички вярващи. В България настъпи голяма промяна. В селата много църкви са затворени. Църквите в градовете се контролират от комунистите. На Анвона са техните хора. На всяка служба присъства тайната полиция. Но има много вярващи, които не са коленичили пред Ваала и няма да се предадем. Срещаме се в плевници, в къщите и навсякъде, където можем. Докато вървяхме, вечерният вятър стана доста студен. От север се задаваше буря, като зловеща поличба за предстоящите събития. Но Божията ръка беше над нас. Тя беше над мен при поразителни обстоятелства и така щеше да продължи и занапред. В България, Русия и другите комунистически страни комунистите се опитваха да контролират всяка стъпка на хората. По невъзможен начин получих софийско жителство, което беше немислимо за човек с моето положение. Но се случи. Бог използва комунистическите власти и това беше факт. След дълго търсене на някаква стаечка, всички ме отпращаха, като видеха документите ми. Една баба Мария ме взе да живее на нейния таван. Баба Мария беше забележителна старица на 72 години.
Работеше за Христа от младини и беше преизпълнена с неунищожима заразителна вяра в Бога, която раздвижваше всичко наоколо. Тя беше опора, истински духовен гигант. Нищо не можеше да я обезкуражи. Когато нещата изглеждаха най-зле, баба Мария се засмиваше и казваше: «Дай да се разберем. Кой е на трона? Бог или дяволът?» И духът ти се ободрява. Тя имаше едно близко общение с Бога и притежаваше непобедима вяра. Никой не можеше да я забрави, и най-вече комунистите, които се бяха опитвали да сложат край на молитвените й събрания. Никой не можеше да й откаже, и аз се заех с библейските уроци и с молитвените събрания в малкия апартамент. Цитирах откъси от 47-те глави от Светото Писание, които бях научил наизуст в затвора, и проповядвах Божието Слово. В много отношения това ми напомняше тайните ми проповеди в затвора. Баба Мария каза: «Слава на Бога! Няма ми си Библия, но Бог ни е дал друга Библия, която живее горе на тавана». Казаното от брат ми беше истина, но то не беше всичко. Църкви, които преди имаха по 200-300 души, сега бяха останали с по 15 на човека. Пасторите, които отказваха да сътрудничат за задушаване на църквите отвътре, бяха отстранени и на тяхно място бяха поставени други, готови за сътрудничество. Забраниха неделните училища, а шпиони на Държавна сигурност присъстваха на всяко събрание. Те искаха да знаят кой присъства, кой се моли, правят ли се опити да се привличат нови последователи. Като октопод с пипалата си, милиционерският апарат за тотален контрол беше обхванал в смъртоносна прегръдка църквите. За да са сигурни в пълния контрол над всичко, Държавна сигурност изпращаше в църквите шпиони, които да шпионират одобрените от самата Държавна сигурност нови пастори. Шпионите шпионираха шпиони. И все пак много истински християни оставаха в тези църкви, за да поддържат по някакъв начин живо свидетелство. Тактиката на комунистите даде резултат. Веднага, щом се намалеше броя на вярващите в църквата, властите се намесваха и, заявявайки, че няма достатъчно интерес, нареждаха църквата да се затвори, а сградата да се използва по-целесъобразно. Църквите в провинцията бяха особено силно засегнати и много от тях бяха затворени. Благодарение на хитрата тактика на Държавна сигурност, това не изглеждаше като гонение. Във всеки голям град оставаха по една-две църкви, но там проповядваха хора от Държавна сигурност. Там водеха чужденци и им демонстрираха, че на практика има свобода на вероизповеданията. Изправени пред затворените църкви или контролираните от комунистите църкви, ние последвахме примера на ранната църква в Рим. В по-големите градове християните започнаха да се събират в домовете на вярващите и да се молят там, като всеки път се споменаваше мястото, за да не бъде разкрито. Събиранията ставаха около полунощ. По 2-3 наминаваха към 8, 4 часа преди началото на срещата. Никога не присъствахме повече от 3-4 наведнъж, за да не събудят нечий интерес. Когато отивахме посред нощ, улиците бяха пусти, но щом влезехме вътре, бяхме натъпкани по 25-30 души. Скъпи братя и сестри в Христа, започвах аз, събрали сме се да се преклоним пред нашия Бог и да чуем Неговото Слово. Тази вечер Той е тук с нас. И продължавах нататък. Около 3-4 часа. Завършвахме, моляйки се за всички християни в България и в Съветския съюз. Разотивахме се по същия начин, по 2-3. Подобни малки църкви започнаха да никнат из цялата страна, когато гонението доведе вярващите до такава искреност и посвещение, че бяха готови да рискуват дома си, работата си и дори свободата си, за да се събират и молят заедно. Разбира се, хората на Държавна сигурност понякога разкриваха нелегална сбирка, арестуваха водача, записваха имената на присъстващите и ги викаха в участъка на разпит, а понякога и за нощни инструкции. Побоите в мазето на Държавна сигурност. Когато откриеха християни да се срещат тайно, изселваха ги в най-затънтените села на страната. Щом те пристигнаха там, започваха да разпространяват Божието Слово, както правех това у дома си. Един ден срещнах един възрастен човек с много мръсни дрехи, който се приближи и каза: „Пасторе, ти не ме знаеш кой съм, но аз те познавам. Ела да ти покажа нещо." Разгърна дриповото си пълто и ми показа една обгоряла книга, много изпоцапана и окъсана. Разлистих и видях, че е Библия. Откъде я взе? От сметището в София. Събирам отпадъци, но колкото за прикритие, неистинската ми цел е Библията. Вече се интересувам само от тях и как да ги пусна сред хората. Трябва наистина да са ценни тези книги.
А освен това си изкарвам хляба, като крада тези библии, именно от хората, които са ги задигнали. Беше съвсем справедливо. Комунистите крадяха библиите от хората, той ги крадеше от комунистите и ги пускаше пак в употреба. Но когато попаднах на обгорени или много мръсни части от Библията, разбирах, че старият буклукчия продължава да работи. Веднъж чух за някаква тайна фабрика за библии, която била в задната част на един християнски дом в покрайнините на София, и се запътих натам. Намерих я и вътре видях 7 души около една дълга маса. Неизвестно как те се бяха здобили с библии и всеки приписваше на ръка старателно и бавно Библията. Гледката беше невероятна и много показателна за окаяното положение на християните, които живееха при комунизма без Светото писание. Единия приписваше Йоан, друг Лука, трети Деяния на апостолите. По 12 часа на ден. Щом завършиха някоя книга, я слагаха при другите и почиваха цялата Библия. Макар и никога да не видях други, но чух за още фабрики за библии. Фабриките работиха ден и нощ, но за година произвеждаха най-много по 25 библии. Един сакат човек с стара пишеща машина в ръце правеше по няколко книги, но всичко беше капка в морето. Младежите християни идваха и питаха: „Пасторе, няма ли някоя библия и за нас?“ Ами, идващото поколение, как щяхме да ги учим на Божието Слово без Божието Слово? Лежах на тавана и се молих дълбоко натъжен. Нещо трябваше да се направи. Никога нямаше да задоволим нуждите си, приписвайки библии. Беше ясно, че някой трябва да ни помогне отвън. Ставаше ясно, че трябваше да получим помощ от братята християни отвън. Желязната завеса. Налагаше се някой да стигне до свободния свят, да събуди нашите братя за нашите нужди и да внесе по някакъв начин библии. Някой трябваше да говори от името на преследваните църкви, които нямаха глас. Някои настояваха аз да свърша тази работа. В края на краищата ти имаш семейство в Швеция и това е основателна причина да молиш да напуснеш България. А аз естествено копнеех да се събера с семейството си. След много обрати, заминаването стана възможно. На 31 декември 1962 година в 10 сутринта излетях от София за Прага, а оттам за източна Германия. А 10 минути преди новата 1963 година самолетът се приземи на летище Арланда, Стокхолм. Когато прегърнах жена си, помислих: сън ли е или е истина? Послание от преследваната църква. Моята мисия сред вас, християни от свободния свят, е да разбудя съвестта ви за страданията и нуждите на братята ви зад желязната завеса. Днес те страдат за вярата си, както са страдали Петър и Павел и християните от ранната църква. Дали сме в България, в Русия или в Америка, ние сме част от същото тяло Христово. Всички сме брати и сестри в Христа, деца на един и същ Бог, но онази част от тялото, която е в комунистическия свят, е измъчвана и затваряна. Тя страда така, както не е страдала от времето на мъчениците от ранната църква. Не чувствате ли болката от това тяло? Напоследък умряха няколко християни от преследваната църква в Русия и сред тях Иван Моисеев, войник в съветската армия. Тайната милиция беше посочила, че е починал от естествена смърт в кавички, но това не обяснява защо тялото беше насинено и осакатено. За тези християни е прието, че умират от естествена смърт. Самият аз съм виждал стотици случаи на такава естествена смърт в затвора, причинена от глад, бой и мъчения. Зад фасадата на толерантност стоят деца за цял живот, отделени от родителите си, християни и настанявани в пансиони и възпитавани в атеизъм. Можете ли да си представите мъката на тези родители, чието деца са били отнети? И дори когато тази духовна борба кипи зад желязната завеса, когато мъченици умират за вярата си, а преданите Божии служители ги арестуват и завинаги откъсват от децата им, дори тогава човек може да ходи на църква в свободния свят, години наред, без да чуе нито една молитва за нашите страдащи братя в комунистическите страни. Говорил съм по целия свят от името на страдащата църква и често съм питал: молил ли се е някой с вас за измъчените християни от страдащата църква? И почти винаги отговорът е бил: не, никой. На съвестта на всички свободни християни тежи позор. Ние, християните в комунистическите страни, сме ваши брати и сестри и сме едно тяло в Христа. Ние се молим за Библии и пособия за Евангелието, които ни са нужни, за да запазим живо Божието Слово. Трагичната липса на Библии е най-голямата нужда днес в комунистическите страни. Моите хора приемат страданието. Те разбират, че това е техния кръст,
но не разбират, че техните брати и сестри в свободния свят, като че ли са ги забравили, дори и в молитвите си. Сега аз съм далеч от жена ми и децата ми. Ден и нощ говоря от името на преследваната църква и призовавам свободните християни да се молят за нея. Нашият християнски дълг пред Бога е да помагаме на бедстващите и страдащите семейства, чието мъже са в затвора заради вярата си. Никога няма да забравя как моето собствено семейство е гладувало, когато бях в затвора. Много християнски домове преживяват същата трагедия и сега. Как можем да спим спокойно, знаейки за страданията, които те понасят? Как можем да четем Библиите си, а да не ридаем за тези, които нямат Библии? Посланието, което нося от преследваната църква е: не ни забравяйте, молете се за нас, дайте ни Библии, дайте ни с какво да работим и ние ще го използваме в името на Христа. Отлично си спомням една от тъмните килии в Персин. Върху сивия цимент на стената бе издълбан надпис от непознат християнин, който гласеше: нима и Господ ме е забравил? Този изтързан зов, надраскан върху стената на затвора, е днешния зов на нашите братя християни от преследваната църква в комунистическите страни. Не, Господ не ги е забравил. Не бива да ги забравяме и ние. Това е посланието ми към вас от името на преследваната църква. Ако го чуете и ако хората получат Библиите и помощта, от която се нуждаят, годините, които прикарах из комунистическите затвори, няма да са минали на празно. Край.